И днес продължаваме да ви срещаме с изявени ученици, които с таланта и труда си прославят България зад граница и освен това печелят медали от най-различни международни форуми. Сега ви срещаме с Виктор Лилов, златен медалист от Международната олимпиада по химия и Андрей Стефанов, който също е златен медалист от Европейската младежка олимпиада по информатика. Здравейте, много ни е драго, че сте при нас. Здравейте. Здравейте. Момчета, как се печелят тези медали, как се завоюват тези призови места, колко безсънни нощи и труд са необходими, за да стигнете до тук? Аз не съм имал такива безсънни нощи. Съня според мен е много важно нещо. Продуктивността значително намалява след като спим така 2 часа. Случвало ми се. Повече сън казвате, за да е по-бистър ума. Явявал съм се на олимпиада на 1 час. Не е приятно преживяване. Слава Богу, не на сериозна олимпиада. Андрей, при информатиката колко важно е съня? Дали нещо така, докато човек спи си казва, а сега това е решението и като се събуди го прави? Е, разбира се. И аз никога не си... И аз винаги спя при състезание. Обикновено гледам да си ягам в 10 часа. Това е вечерния час, да. Няма по-късно. Кажете ни как се подготвяте за всички тези олимпиади, на които участвате. Това са международни форуми, много престижни, сериозна конкуренция. Как се подготвяте, Виктор? Главно самоподготовка. И когато вече стигнем до там да се класираме за въпросните състезания, имаме и подготовки в университета, където постигаме и по биология. Самоподготовка, казвате. Сами решавате задачите, с които се подготвяте за тези олимпиади? Винаги трябва да почнем сами да го поискаме и сами да почнем да го правим. А няма ли някой, който ви помага? Някой преподавател? Ние трябва първоначално да го пожелаем това. После идва преподавателя. Не може преподавателя на сила да ни накара да учим. Не е продуктивно и няма никакъв смисъл. Това със сигурност е така. Кога разбрахте, че математиката и информатиката са нещо, което ви доставя удоволствие? Ами, аз се занимавам с математика още, със състезание по математика още от 6 годишна възраст и винаги съм харесвал математиката, защото тя е точна наука и тя никога не лъже, само човекът може да излъже и в математиката и информатиката никога не ми се налага да зубя неща, винаги всичко е логично и човек може да измисли цялата математика и информатика, само с листа химикалка. А химията, къде срещнахте вие химията и казахте, това е моята страст? Ами, някъде 9-ти клас имаше много неразбираеми неща в учебник по биология. Аз тогава първоначално бях биолог и отворих учебник по химия. Стана ми доста интересно. Прочетох го през лятната ваканция и тогава учителя ми по химия Борис Толев ме видя след един тест, че съм отворил на примерно 60-та страница, ние бяхме стигнали до 20-та и ми казват, ела на школа да видиш дали ще ти хареса и мен ми хареса и от тогава занимавам. Разяснете ни повече за това как протича едно състезание, колко време имате за решаването на задачи, по колко задачи получавате там, стига ли ви това време? То е много индивидуално за самото състезание. По химия има 2 главни международни състезания, на които се явяваме. Международната олимпиада по химия и Международната Менделеева олимпиада по химия. На Международната олимпиада по химия са между... Принципно са 9, може да са 8 или 10 задачи за 5 часа. Това е теоретичната част и експеримент от 3 части за пак 5 часа. На Международната Менделеева олимпиада пък е значително по-различно. Там са 3 състезателни дни. Първият състезателен ден са 8 задачи за 5 часа. След това са по 3 задачи от 5 области и се избираме по една задача от област, за да я решим. И след това е пак експеримент от 3 части. На биология пък е съвсем различно. Всеки регламент е различен. Да. Как е. И при информатиката, да, и математика. Да, математика и информатика е доста по-просто. Общо взето винаги има 3 задачи за 4-5 часа. И как се подготвяте? Защото тези задачите са всеки път различни. И някой път изненадва ли ви сега на последната олимпиада? Да, има доста късмет за това какви задачи могат да ти се паднат. Това прави състезанията брутални, защото никога не знаеш какво ще ти се падне. И
трябва да си подготвен за всичко. Момчета, как си почивате? Имате ли време за почивка? Извън всички задачи, всички олимпиади, състезания, на които участвате, време за спорт, за някаква физическа активност или не остава такова време? Има си. Когато решим, че ни се почива, си почиваме. Това е красотата на самоподготовката, че когато решим да правим нещо, го правим. Но всичко е организация във времето, т.е. вие сами си решавате какво да правите. Аз организацията много ми куца. Когато ми хрумне, че искам да решавам някоя задача, я решавам. При вас, няма Андрей, план. Има ли организация? Днеска минимум 2-3 часа трябва да решавам задача, да съм на компютъра или когато го почувствам? Ами, аз доста често си казвам, ще седна да решавам и после се отказвам след един час. Ама при вас не трябва ли повече постоянство в тези задачи наистина, за да може на следващото състезание да отвеете конкуренцията? Е, по-добре да се тения 1-2 часа на ден, вместо някой дни да тренираш 8-10 часа. И на следващия нищо да не правиш. Да. Имате ли любим химичен елемент? Не. Не дискриминирам. Всички химични елементи ви харесват. А ще се насочите ли след училище да продължите в тази насока или това е някаква страст само в училище до 12-ти клас и после нещо друго, примерно графичен дизайн? В моя случай аз искам да занимавам с органична химия, като завърша. Бидейки 12-ти клас, завърших всъщност преди няколко дни и ще следвам в Кеймбридж, в Тринити коледж. Вие? Ами, аз, разбира се, и аз като завърша искам да се занимавам с математика и информатика. И да, изкуствен интерес също е доста интересен. Ние споделихме само в анонса една част от вашите така медали, отличия, които имате. Има ли състезание, което все още не сте спечелили, обаче непременно искате да се явите на него и да го спечелите? Мислили ли сте в тази посока? Има ли някое така желано състезание, в което искате да покажете още повече от възможностите си? На мен ми минаха подборните контролни за международните и съм се класирал там. И да, много искам да се представя добре и ще видим. На мен още не са минали контролните за международната олимпиада по математика и международната по информатика, но да, разбира се, искам да се класирам и да се справя добре. Притеснения преди състезания има ли? Разбира се, винаги. При положение, че сте толкова подготвени. Има притеснения, никога така ли? Никога не сме достатъчно подготвени. Няма такова нещо като достатъчно подготвен. Винаги има задача, която я гледаме и се чудим какво се случва в нея. Важното е да не се отчаиваме и да си я решим. Да, аз преди състезание гледам да не мисля за нищо. На финала на нашия разговор нека да ми попитаме, вие сте млади хора. Не ви дърпат с учениците, хайде да ходим на купони, да излизаме, да се забавляваме. Имате ли, не мога, аз сега трябва да решавам или намирате баланса за всичко? Мен не ме дърпат с учениците за купони. Според мен, в частност в отбора по химия, аз не знам човек, който това се случва. Според мен, може някой да е състезател. Това е... Няма ли химичен купон? Само химици да съберат? Разбира се, че има. И обаче, когато има, ние го правим така, че всички да можем да отидем, на всички да ни е удобно. Тоест, намирате начин да се забавлявате, въпреки всички ангажименти, които имате и всички задачи, които трябва да решавате. Така ли, Андрей? Да. Много ви благодарим за това участие. Пожелаваме още много златни медали и да наистина да ви доставя удоволствие. Това е най-важното във всичко. Както вчера си говорихме, не винаги медал е важен. Важно е да се забавляваме, да ни е приятно. Точно така. Ние, уважаеми зрители, ще продължаваме да ви срещаме с нашите таланти, с всички тези ученици, които представят страната ни на най-различни международни форуми и да ви показваме техните успехи.